Службата работи с много висока интензивност, мобилизирано. Показателни за това са резултатите, които постигнаме по отделните направления на нашата дейност. Работихме интензивно, защото знаете, че темпът, с който се води разузнаването, е право пропорционален на динамиката в международните отношения и на средата за сигурност. А те през 2018 година не бяха никак ниски. Така че ние настройвахме нашата работа съобразно предизвикателствата, рисковете и заплахите, които установявахме.